Танцова формация партньори Кюстендил взе участие в международния фолклорен фестивал Босилеградско краище пее и танцува. Събитието традиционно се организира от местния център за култура и община Босилеград. Всяка година в дните от 29 юли до 2 август града се превръща в столица на фолклора. Танцорите представиха Кюстендил и България в заключителния гала концерт на международния форум. Идеята му е да се покаже фолклора на покрайнините, които и така се казва самия фестивал Краище. Това е една малка част от бивша България, която има доста богат фолклор и доста по-различен от нашия шопски фолклор, в който ние сме свикнали да гледаме. И идеята е колкото се може повече да се запази този фолклор и да се покаже останалия фолклор на участниците, които са от Македония, Сърбия, навътре от Сърбия, тази година имаше участници от Чачак, Сърбия, Крушевец. Изпълненията на танцорите бяха посрещнати изключително добре и докоснаха сърцата на публиката и гостите в Босилеград. Заслугата за доброто представяне е както на емоционалното изпълнение на кюстендилските танцори, така и на професионалната работа на младия хореограф на групата Тони Кенов. Това е поредно участие на танцовата формация в този фестивал. Как ви прие публиката този път? Да, това е поредно участие. Ние участваме почти всяка година. Публиката, ако трябва да съм честен, доста много хубаво ни прие, защото ние бяхме единствената българска група, която се представи на сцената на Краище пее и танцува. И да не забравяме, че това е под патронажа на Министерство на културата на България. С какво взехте участие? Всъщност какво се представихте? Направихме два танца. Един дует. Танц на Зорна се казва и с едно шопско хоро. В което взехме участие доста малко хора, но пък надявам се да сме се представили качествено. Партньори за пореден път представиха града ни и затвърдиха контакти и приятелства с представители на фолклорното изкуство от другите държави участнички. На 17 август формацията предстои участие в танцова работилница за разучаване на танци на народите. Събитието е по проект Разнообразието е богатство, където участниците се срещат с представители на различни етноси и националности, живеещи в Кюстендил, и чрез тях се запознава с танците им, разучават ги и ги споделят с широката публика, а през месец септември ще ги покажат в един синтетичен танцов спектакъл.